новото ми видео. Днес ще играем отново на Майнкрафт. Ако видеото ви хареса, може да се абонирате за канала, да харесате видеото, да пишете в коментарите да искате да продължавам, да искате да направя още епизоди на новата Майнкрафт сериал. Пожелавам ви приятно гледане. Време е да започваме. Нека да пуснем света. Ето ни в света. Сега търсиме дървета. Добре хора, събрахме дървото и само може да си направим оръжие, за да можем да намерим камък и после желязо. Не оръжие, а инструменти. Извинявайте. Трябват ни каменни инструменти, за да може да намерим желязо и да си направим желязна була. Хора, събираме първите си въглеша, че имаме. Както виждате, че имам желязна кирка, две железни кирки и три железни меча и можем да търсим вече желязо.
Kakora Porotuni żelazo. Больше żelazo numerek nie. O, Orada birlikte o. Aynı Kısım uçuma żelazo pamiętałem. Hmm, tamam. Hmm. O, czy możemy to zajmę go? Medyka czysto. Tukat라 네마 czysto.
Коня. В коня. Та бяхме. Алам голема. Ще можем да го убиеме. Но нека първо да видим какво има в къщи. И аз ще и ще оставя за малко, докато намеря нещо важно в къщата. Така хора, ето това намерих в честовете. Хляб, 2 емералда и 6 ябълки, 8 хляба и легло. Това успях да намеря в честовете. Така че сега ще убием Айрон Голема и ще му вземем желязото, за да можем да си направим, може би броня, ако не стигне желязото. Така, сега отиваме да убием Айрон Голема. Айрон Голема, за да му вземем още желязо. Надявам се да ми даде повече от 2. Поне 4. Ето, убиеме го вече. И го убихме хора. И убих хора. Успях да убия Айрон Голема и му взех желязото, да видим колко ми даде. 4 желязо, както се знае, това е много хубаво. И така ще можем да си изпечем и останалото желязо. Така, сега да сложим желязото да се пече. И ще можем да си направим оръжия и броня, ако ми стигне. Да ми стигне, защото не знам как. Ще трябва пак да отивам в пещерата. Така, желязото ми се изпече. Сега се вземе печката. И хора ми са... чакай да съм, не да ми нещо не стигне. Да. Хора не ми стигна, успях само да направя бутушки, бутушки, желязен меч, айрон меч, айрон кирка и айрон бутушки. Толкова успях с желязото. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, харесайте видеото, пишете в коментарите дали искате да продължавам да правя, и пишете в коментарите дали ви е харесало видеото и ще се видим в следващия епизод Майнкрафт оцеляването. Така че хора, чао и